Тук вече е главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. Здравейте и добре дошъл при нас, господин Кунчев. Започвам веднага към въпроса, който тревожи много хора. Има ли връзка между поставените ваксини и смъртните случаи в последните дни от поставянето на ваксина на AstraZeneca? Доста сложен въпрос е това, защото изисква много подробен анализ. Ние сме имали в предишни години поводи да спираме партиди ваксини, които ползваме за детския календар. И знам колко труд и колко усилия коства да имаш точния отговор това причинено ли от ваксината или не. Лично моето мнение е, че шанса това да е резултат от ваксинацията е много малък, но това трябва да се докаже. Тук няма чувства, тук има факти и данни. Така че за всички тези случаи, които продължават и сега да идват подобни съобщения, се събира цялата информация, ангажират се експертите в България, топ експертите, които трябва да дадат заключение, има ли причинно-следствена връзка или не. При положение, че се получават съобщения за нови случаи, това означава, че отлагате решението, може би, за следващите дни? Бързането в случая не е добър начин на решение. Това, на което трябва да отговаря една ваксина, са две неща. Едното е безопасност, другото е ефикасност. И аз бих казал дори, че безопасността стои преди ефикасността. Защото ако ние не сме убедени, че тя е безопасна и дори да е много ефикасна, пак не би следвало да я ползваме. Така че разчитаме и на мнението на нашите експерти, които работят вече по въпроса, и тъй като не е само българско явление, това знаете, и други страни спряха, и други страни имат съмнителни случаи. Разчитам много и на централните органи, на Европейската агенция по лекарства, тъй като тя има един значителен потенциал от учени, от лаборатории, които могат да дадат съвсем точно решение. Какво казвате на хората, които са с поставена една доза, които се чувстват добре и не са имали странични ефекти и сега са в огромното колебание да си поставят ли втора доза? Разбирам напълно страховете им, само че нека да имат търпението за щастие се случи за ваксина, про която между първата и втората доза интервала е много дълъг и те нямат пред себе си така необходимостта да решават, че се имунизирам, няма да се имунизирам в рамките на 2-3 дни. Слава Богу, има време, през което според мен ще стигнем до правилното решение. Дори и факта, че само в Великобритания са направени 17 милиона от тази ваксина и то с чудесни резултати, според мен вече показва, че шанса да има такава причинно-следствена връзка е малък, но пак казвам, тук никой не трябва да предрешава. Трябва да оставим експертите да проверят всичко и да бъдат абсолютно точни и ясни. Можем да я ползваме, безопасна е. При спряната ваксина на AstraZeneca, какви други ваксини има в момента? Като че ли те са на привършване? Очакват ли се нови дози? Нови не. Доставки? Ваксините на Pfizer идват всеки понеделник в определени количества, около 20 няколко хиляди дози. От края на март през април и там има леко увеличение. На Moderna също веднъж или понякога два пъти седмично. Имаме за всеки месец график, който естествено трябва да се потвърди преди това. Сега всички сме свидетели, че и за трети ваксини, които ползвахме, за съжаление фирмите намалиха количествата. Казаха, че не могат да изпълнят договорите, не могат да предоставят. Не за България само, разбира се, за целия свят или поне за Европейския съюз. Нямам представа как е в други части на света. Така че проблема е общ, но пък има и светли елементи. Края, средата на април, тъй като вече излезе разрешението за Johnson & Johnson, очакванията са, че към 15 април ще трябва да получим вече и първите количества от тази ваксина. Имайки преди, че тя е еднодозова, това пък облегчава много процеса на вакцинация. И от тук нататък количествата, потвърдени за сега, за април, от всички ваксини са над 580 000 дози. Това е добро количество, което ще ни позволи пак да завъртим на пълни обороти имунизационния процес. Все пак, до този един момент, налага ли се да промените групите, които трябва да бъдат и ще бъдат вакцинирани, като например възрастни хора, уязвими хора, хора, които имат здравословни проблеми? Те не са отпадали никога поради липсата на ваксини, е малък количество, което насочваме към тях. Някакси но много и сега малко хора от всички ваксини, които идват, 50% се отделят за общо практикуващи лекари. Аз много държа това да продължи да става, дори ако можем да дигнем този процент, защото хората реагираха нормално, те се записаха при своя личен лекар, очакват да бъдат имунизирани от него. Той най-добре познава, между другото, и здравословното им състояние. Така че за мен това трябва да е основният механизъм, по който се правят имунизации. Хората са се писали вече при личните си лекари, там има списъци.
Какво да отговарят личните лекари, когато няма ваксини? Как им препоръчвате те да процедират със своите пациенти? Да ги разделят ли те на групи? Да извадят на преден план хората, които знаят, са по-възрастни? Те и сега, когато даваме тези по 20, 30, 40 дози горе-долу на всяко зареждане, правят на хората, които са в най-рисковите групи. Хората, които са с хронични заболявания на първо място, независимо от възрастта, тия, за които COVID се видя, че е особено проблемен. Хората с нормално тегло, хората с различни, с диабет, с други хронични заболявания и вече наистина и по-възрастни пациенти, които до момента бяха по-рискови, но аз бих казал, че с така ставането на варианта английския водещ, защото той в момента превалира вече навсякъде в България, тази граница се поразми. Аз не бих казал, че вече само възрастни хора са рискови. Да. Това е следващия ми въпрос и е свързан с децата и с тревожните случаи за все повече настанени деца в COVID-отделението. Факт е това. За щастие, за сега не го карат много тежко, макар че тези, които са приети в няколко болници, са приети, защото се налага да бъдат под лекарско наблюдение, но все пак няма този крайни фази още от вратата да се налага да минават на кислород или да бъдат включвани на интензивно лечение. Дай Боже да остане така. Групата на бременните жени също ме притеснява, тъй като вече няколко станаха случаите на бременни жени, за съжаление, такива, които завършиха фатално. Така че всичко това го отчитаме, те са особености на този вариант. Няма гаранция, че ако внесем следващ вариант, няма да има промяна в клиничната картина и тогава трябва да се съобразяваме с това, с което се сблъскваме. Всичко това, което казвате, отива към въпроса какво се случва с мерките, крайните мерки в София. Ще има ли локдаун в София от събота и от понеделник за цялата страна? Това е един от вариантите. Нищо не е предрешено. Сега, за съжаление, аз знам колко хората очакват да чуят крайно решение. В момента тече заседанието на общинския областния щаб в София. Преди да започне, той говорих с директора на РЗИ, доктор Пенчев. Той внася точно такова предложение. Аз стоя зад него, защото мисля, че за София е задължително тези мерки да влязат в сила. Но все пак това трябва да е общо решение. Знаете, че има много умора сред хората. Има притеснение и за икономическото развитие, и за психическото състояние. Но все пак на първо място трябва да бъде да не претоварим болници, да не оставим никой без медицинска помощ. За кого ще се отнасят тези мерки, какво ще се затвори и най-вече за какъв период от време? За сега предложението ни е за две седмици. Надяваме се, че през този период ще достигнем пикът и ще започне да се вижда задържане или дори намаляване, макар че под точната прогноза по-скоро би била 3-4 седмици, не 2. Не се случва чак толкова бързо нещата. Но за кого? Почти за всички. Ясно е, че говорим вече за всички училища, за ясли, за градини, говорим за всякакъв тип заведения, говорим за търговски обекти, при това не само тези в мола и такива големи над 500 квадратни метра, където струпването на хора предишната практика показва, че е твърде голямо. Фитнес и спортни зали. Да, да, да. Всички тези извънкласни занимания, където пак се събират ученици или пък въобще хора, под различен, има най-различен вид школи. Това, за което говори човекът пред мен, танцови, на които толкова много държат хората, аз напълно ги разбирам, защото това е един отдушник. Но това, което искам да кажа на хората, стиснете зъби още малко. Говорим за една много тежка, вероятно последна, поне за този сезон вълна, който трябва да изкараме и да не дадем много жертви. Това е единствената цел на всички нас и ако успеем да се справим, би било чудесно. Цифрово зелено удостоверение, което ще ни дава възможност да пътуваме, е днешното предложение на Европейската комисия. Приемате ли го и то ли ще даде възможността да пътуваме свободно? Приемам го, даже мисля, че е много необходимо. Особено пък за страните, които разчитат на международен туризъм. Това би облегчило посещението на хора от други страни, но и за нашите граждани също. Ако човек е преболедувал, ако човек има доказано антитела, ако той е имунизиран, защо да го натоварваме с още изисквания, с още изследвания? Това не е дискриминация. Ние никога няма да спрем да пътува. Само че ако имаш всички тези необходими неща, естествено да минеш много по-бързо и много по-лесно,
през границите. Приемам, че ще посъветвате управляващите да кажат да за такъв документ. Точно така, според мен ние сме заинтересовани. Много факта, че ние вече имаме такъв документ, който почти напълно отговаря вече на европейските изисквания. И с необходимите данни, и с това, че е веб-базиран, и с това, че има QR-код. На практика, нашия документ, който и в момента съществува в портала и хората могат да се го извадят, ако са имунизирани, е това, което предлага Европейската комисия. Това означава ли, че хората без ваксина, които по един или друг начин, заради липса на ваксини или заради нежелание или здравословни проблеми не се ваксинират, няма да могат да пътуват по време на пандемията? Не, не означава. Просто за тях ще останат тези изисквания, които са на лице и сега. Различните страни искат или PCR в някакъв определен период от време, или някакъв тип карантина, различно продължаваш в различните страни. Всъщност, точно това разнообразие, дори вътре в Европейския съюз, е нещо, което пречи много. И ако това стане единно изискване за, поне за Европейския съюз, ще облегчи много движението на хора, а и туризма. Добре, ами много ви благодаря за участието в нашето предаване. Въпросите са десетки, но ще ви ги зададем утре и в следващите дни. Доцент Ангел Кунчев в нашия ефир. Сега останете с последния печели. Довиждане!